Добър ден на всички! Продължаваме с поредицата необходими доходи за получаване на ипотечен кредит. Стигнахме до източник на доход номер 2, а именно доход от бизнес. Към тази група доходи ще добавя и доходи от договор за управление. Договорите за управление биват на собствена фирма и на фирма собственост на други лица. В най-общия случай, разбира се, има и по-специфични казуси, но говорим за основните видове доходи. В случая за договор за управление, повечето банки приемат договор за управление като източник на доходи, при положение обаче, че в НАП могат да се проследят редовно платени осигуровки, а в НОИ да е регистриран трудовия договор. Съответно, заплатата в въпросния договор за управление, който също е трудов договор, трябва да е достатъчно за обслужване на кредита. Приятен ден и успешна седмица ви желая!